достойно есть Яково истину. Блажите тя, Богородицу, присно блаженную и Радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты жена, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила син душ наших. Имам приятното задължение да предам благословението на Негово Високопреосвещенство, Русенски митрополит Наум, за тая наша среща, беседа на тема Света Богородица в Свещеното писание и предание, и да ви представя господин Димитър Поп-Маринов, който е декан на Богословския факултет към Великотърновския университет. Да го поздравя и него с добре дошъл. Той знае, че винаги добре дошъл наш гост, както и ние сме били негови гости в Търново. И да му дам думата. Благодаря. Първо искам да благодаря на всички вас, че сте тук и се срещаме заедно. След това може да ме прощава дял владика и на него, и след това и на отците, като се надявам тази вечер с вас да поговорим по един въпрос, който предполагам, че вълнува всички нас, особено предвид наближаващия празник, Благовещение. Това е един добър повод да се кажат някакви неща, свързани с Света Богородица. И още от начало искам да ви кажа какво имам предвид, именно, че това, което ще предложа пред вас, не е лекция, защото лекцията е друг план, а по-скоро беседа, като се надявам в края с вас да проведем един диалог, въпроси, аз каквото бих могъл да отговоря, ще отговоря. Един преподавател не се знаеш, ще се опитам да отговоря на тези неща, които мога да отговоря. Имам с удоволствието, винаги казвам на студентите, че преподавателя е именно преподавател, а не е давател. Тоест, ние като преподаватели имаме ролята това да предаваме нещо, което не е наше, не сме го измислили ние, и от нас зависи дали можем, и не оценят това, дали можем добре да го предадем или по-малко добре или зле. Тоест, от тази гледна точка, аз ще се опитам именно да преподам нещо, което съществува, за което ние знаем, кое повече, кое по-малко и за което имаме интереси. Когато трябваше да говорим с Дял Владика, да уточняваме темата,
Аз се бях насочил повече към нещо, което е по-близко до мен, свързано преди всичко с библейстиката, защото аз работя в областта на библейстиката, но той ме посъветва и поиска да се спра повече на въпроса с Света Богородица. И аз му предложих тази тема, така че се получи съвпадане на нашите желания и така се появи идеята именно за такава тема на нашата беседа. С кое трябва да започнем, кое е най-важното, поне както аз виждам нещата. Преди да говорим за Света Богородица, има основополагащи неща, без които няма начин как да бъде разбрана както Света Богородица, както това, което се случва с нея, както това се случва по-късно и с църквата. Тоест с всичко това, което нас не засяга в момента, което ние вярваме, което се надяваме и което е нашето последно упование. Тоест вярата в Бога. Вярата в Бога е фактически последното, единствената най-здрава опора на човека. Всичко друго се разпилява като пясък през пръстите. Връщайки се към това, с което започнах, кое е основното, кое е най-важното, което трябва да положим, да заложим като основа и да говорим за Света Богородица. Тоест, когато говорим за Света Богородица, изобщо за нещата, които се случвали по това време, а и преди това, всичко се свързва с това, което сме ние научили, чрез предаване, чрез четене. Тоест, имаме вече идеята за едно историческо натрупване, което е дошло при нас и ние го приемаме. Това е свързано, разбира се, с библейстиката. Аз тук няма да се спирам много на широко, но само ще вметна това, че свещеното писание, както ние го имаме, и свещеното предание, което е включено в заглавието на темата, фактически са външната проява, т.е. нещото, което изразява нещо централно, нещо по-важно. И кое е това? Това е откровението. Тоест, свещеното писание и свещеното предание са откровението, което е записано чрез текста на свещеното предание, а чрез свещеното предание се предава от поколение на поколение. Част от него е записана, част от него не е записана. И след малко ще го уточним и този въпрос. Какво се разбира под откровение? Откровението, ние често пъти говорим за него. Под влияние на, не знам, тук има и богословия, които завършиха богословия, други не са, но под влияние на западното мислене, което преди всичко е рационалистическо, на основата на разумните основания се търсят основните критерии и нещата, върху които трябва да се стъпи. Там откровението е разбирано малко или повече в исторически план. Тоест, то е историцизирано. Търсят се историческите податки, за да бъде нещо доказано, нещо прието, да бъде потвърдено и ние да повярваме. Дълъг е разговора тук, само маркирам нещата. По-нататък, който иска да този въпрос, може да се говори. Но според разбирането на древната църква, откровението не е нищо друго, освен този диалог, който се води между Бога и човека. Този диалог, който се води между Бога и човека, фактически извира от Бога, изначално Бог, който твори, който създава човека, който твори изначално. И създавайки човека, вече той влиза в диалог с него. И ние този диалог откриваме в първите глави на свещеното писание. Макар там, което четат тези текстове, да вижда, че разказът в някакво отношение може да бъде приеман като доста наивистичен, но този разказ сам себе си подчертава това основното, че създаденият човек е в преки отношения с Бога, в пряк диалог с него. И в този диалог, разбира се,
единия се открива на другия. Не, че Бог не знае какво има в човека, но Бог има доверие на човека, както и човека се доверява на Бога. Тоест, в момента, в който ние говорим, аз говоря на вас и вие след малко ще ми зададете въпрос, това е именно откровение. Ние се скриваме един на друг. И откровението не включва само идеите, които аз казвам, или думите, или съдържанието, което се опитвам да вложа в тях. А възприемане, цялостно възприемане. Вие ме възприемате доколкото може цялостно и аз възприемам вас. Тоест, откровението е нещо много повече от формалната външна страна, чрез която то е изразено именно текста на Свещеното писание и по-късно преданието, което е било препредавано, записано по един и по друг начин. Тоест, от тази гледна точка основата на всичко е откровението, което е зад текста на писанието. И откровението, излизайки от Бога, този диалог с Бога, той излиза и от вечността. Това е една категория, с която няма време да се спирам. Но тя е много важна, за да бъде разбрано всичко по-нататък. Тоест, вечността е нещо, което Бог притежава в пълнота. И Исус Христос, който пребивава, който същия вчера, днес и вовеки, както се казва в послание на евреите, който е неизменен. Значи в него има нещо неизменно. И това нещо неизменно бива препредавано чрез откровението, него има вътре в нас. Тоест, ние, вярвайки, живеейки в църквата, трансцендираме, минаваме отвъд времето, отвъд пространството и живеем реалния живот, този, който ни дава Бог. Тоест, от гледна точка на нашия духовен растеж, духовното израстване, ние имаме възможността пряко да участваме в откровението. Виждате колко са важни нещата, да се изразявам правилно, за да ме разберете. Така, и от тази гледна точка вече нататък, т.е. откровението, казваме, има тази страна, т.е. извъд вечността, има нещо неизменно в него, но и има нещо, което е отвън, т.е. изменяемо, неговата историческа страна. Ние го проследяваме в исторически план, чрез Свещеното писание най-вече и преданията. Сега, между другото, една скоба отварям, която е много важна, тук може би да вмъкна, че делението на свещеното предание и свещеното писание е късен продукт. И то не се ражда на православна основа, това е бедно в римокатолическа среда през 16 век. Това е борбата, която се води, отваря скоба, но е важно да бъде разбрано това нещо, която се води между Римокатолическата църква, която е в фаза на защита срещу новопоявилия се протестантизъм, когато протестантите, новопоявило се движение в средите на Римокатолическата църква, отхвърлят много неща от живота на Римокатолическата църква, тогава тя на този събор, защото протестанти казват, единственото твърдо нещо, на което ние можем да стъпим и което не е скриено, това е свещеното писание, или сола скриптура, както те го формулират, и отхвърлят всичко останало. Тогава Римокатолическата църква казва, да, свещеното писание, но ние имаме свещено предание и така това нещо ние като православни богослови до голяма степен сме го взимали от тях. В древността църквата не говори дори за Библия в единствено число. Това е също късна формулировка. Веднага след основанието на църквата свещеното писание е Стария завет. Дори в символа на вярата, когато се говори за писание, става дума за Стария завет, а не за Новозавет. По-късно след тези книги, които се появяват, в последствие биват от църквата маркирани като и обявени за канонични. И те нататък ще се отклоня много. Но защо ви казвам всичко това? Защото за църквата не са свещеното писание, а и преданието са до някъде външни неща. Колкото се е по-слаба вярата, толкова е по-голяма нуждата от свещено писание. Колкото е по-силна вярата, църквата не би имала нужда от свещено писание. Свети Симеон Нови Богослов в 10 век казва, че човек, който се е издигнал духовно много високо, няма нужда от свещеното писание. А днеска съвременни богослови казва, че ако Библията би трябвало да се напише днеска, че ако изчезне Библията, би могла и днеска да бъде възстановена. Не, разбира се, същите събития. А идеята е за откровението, което е в нея. Тоест,
това духовно измерение, тази духовна истина, която е скрита, ще бъде изразена, разбира се, според други, по друг начин, с други обстоятелства, с други истории, записани в нея. Тоест, виждате православното разбиране за всички тези неща. То е дълбоко истинско. Не е въпросът само в текста, а въпросът е как ние живеем. Живеейки чрез вярата си, ние трансцендираме, минаваме през времето и пространство, това, което е възможно за светците на църквата, пророческото виждане, но това е друг разговор. И по такъв начин ние участваме реално в това, което се случва. Нашето богослужение, ако ние го разбираме, ако ние участваме истински в него, т.е. по пътя на духовния опит, ние стигаме до там. И, говорейки за духовен опит, ето тук идваме и до въпроса за празници, за Света Богородица, за всичко това, което се случва. Значи, ние имаме разкази в Свещеното писание за Света Богородица. Но забележете, имаме недостатъчно описане, недостатъчно ясни текстове по отношение на Света Богородица. Значи, извиняйте. Голяма част от нещата, които ние имаме, които знаем за Света Богородица, ги няма в Свещеното писание. Истина въпрос откъде са взети. И именно тук идва това, което казахме за свещеното предание или преданието като цяло. Тоест, църквата взема неща, свързани с Света Богородица, дори от те наречените апокрифни книги. От книги, които в Древната църква са били много популярни, но в последствие, поради изкривяването е друг разговор, просто сега няма време да говорим за тези неща. Тези книги са отпаднали, но забележете, църквата взима и от тях. Тоест, сега не се спира само върху Свещеното писание, каквото познаваме. Но как става така? Хем са забранени тези книги, а хем църквата взема от тях. Църквата взема и тя само единствено има право да взема това нещо от тях, защото в тези книги, които са отпаднали в последствие, има много голяма част, образно казвам, да кажем 70% е неистина и 30% някакви неща, които са верни. И за да не се объркват хората, църквата затова определила кои книги са канонични, които ние днес наричаме, от които може да се извежда учението на църквата, кои книги, те наречените неканонични, от тях не може да се взема всичко, също има някакви премиси, които не са много ясни. Оттам имаме, да кажем, образно 90% истина и 10% неща, които не са сигурни, да кажем, една книга, която представлява трета езда и т.н. неканонична книга, която идва пък от латинската църква, няма и в гръцката, сложен въпрос. Но църквата, въпреки всичко, ги е включила тези книги. И те наречената апокрифна литература, която последствие била забранена, защото именно тази по-голямата част от нея била използвана за спекулации, за ереси, всякакви такива неща. Но в нея тук там има някъде зранца, които са истина. И църквата е тази, която разпознава. И тази истина е именно откровението. Но пак се връщам към това. Църквата е единствено чрез своя духовен опит, разпознава своята истина и тя взема тази част, тези златни зранца, които са в това предание. Фактически това е преданието. И оттам ние черпим също сведения и за Света Богородица. Но църквата е разпознала, знае коя това е истината и тя го приема. И нещо, което е още по-важно, в последствие, в историческия период, в живота на църквата, чрез изповядването на вярата, чрез духовния опит, който всеки един вярващ има, и особено чрез тези, които са издигнали повече духовно, светците, те засвидетелстват отново тези истина. Тя се преповтаря и те засвидетелства. Това е натрупването на този духовен опит, който е богатството на църквата. И от тази гледна точка вече ние тук можем да говорим за Света Богородица, не само в, как е дадено в текста Свещеното писание, как е предадено преданието в църквата до днес и което е изключително важно, църквата ползва и опита
днешния ден. И днес имаме светци, които се... Православната църква не е само тук при нас. Съборна църква, Вселенска църква, т.е. има духовен опит и навсякъде, където има православни, имаме съвременни светци. Те също, на основата на този духовен опит, трупат богатства, именно по отношение както на Света Богородица, разбира се, така и на всичко друго. Затова църквата е жива. Светия Дух действа постоянно. Той е същия вчера, както Исус Христос, вчера, днес и вовеки. Същия Свети Дух, който е вдъхновявал древните пророци да пишат Свещеното писание и евангелисти, същия този Дух действа в църквата по време на богослужението. И отците знаят, има една молитва, която се чете преди Евангелието. Там е ключа за разбиране на Свещеното писание. Тази молитва там се проси за Бог да отвори ума на свещеника, на слушаш на всички нас, за да разберем писанието. Тоест да влезем в, образно казано, в духовния свят на откровението. Сколко повече сме издигнати в духовен план, толкова повече ние разбираме всички тези неща. Тогава няма нужда непременно от разглеждането на буквата сама по себе си, защото Свети Григорий Богослов на едно място казва, че трябва Свещеното писание да се разглежда в неговата цялост, т.е. от гледна точка на откровението, а не да се прави на парчета и да се раздробява и да не се вижда закона, зад закона законодателя, а да се прави опит от древните парченца да се сглоби едно цяло, каквото прави, да кажем, днеска съвременната библейстика или наречена библейска критика. Та, може би много се увлякох в този предварителен такъв разговор, изясняване на тези предварителни неща, но смятам, че те са важни. И ще минем сега към въпроса за Света Богородица. Тук нещата могат да бъдат разгледани, разбира се, от чисто историческа страна, как се записва в Свещеното писание, но по-нататък от чисто богословска страна, от гледна точка на това, как ние разбираме. Аз ще се опитам, колкото може по-накратко тези неща да ги кажа, но само за малко пак се връщам към това, което говорих преди, за това, че тук се концентрирам върху Свещеното писание, сега не говорим за преданието, но те са свързани нещата, за това, че Свещеното писание, казах и съдържа себе си откровението. И тук трябва да сме много наясно по един въпрос. Свещеното писание е непогрешимо в откровението, в съдържанието. Но текста сам по себе си, той е човешки, написано човешка ръка. По определено време там може да има грешки, както и тук там има някои грешки. Но грешките, дори в които критиците на църквата и всякакви други, например, излизат с такъв аргумент. Виждате ли, в Евангелията има противоречия. Тук аз ползвам, не само аз да казвам, аз съм учил малко както трябва, но може да се използва метода на Сократ. Те уж слаби аргумент да се прави силни аргумент. Защо? Защото ако Евангелията съвпадаха навсякъде абсолютно еднакво, тук какво би означава? Че някой седнал и си изгладил всичко, изкуствено го е нагласил. А това, че тук тебе има противоречие, че един предал едно от тях го прочукал през него, това показва, че това е живия живот, реалността такава, каквато е. Тоест, тази човешката страна личи и ясно от външната страна на предаване на откровението. Тоест, ако образно казано, ние всички сме художници, трябва да рисуваме тази бутилка. Бутилката е една, но всеки сигурно би я нарисувал по различен начин. Тоест, това е и което ние имаме със Свещеното писание. Имаме един откровението, но то е пречупено през погледа личното аз на отделния автор. И само да ви посоча това, ще ви прочета началото на Евангелието от евангелист Лука. Той казва, понеже мнозина предприеха да съчинят разказ за напълно известните между нас събития, както ни ги предадоха уния. Ето, забележете, преданието бива записано.
Тоест, свещеното писание е записано предание, които от самото начало бяха очевидци и служители на Словото, то намерих за добре и аз, след като грижливо проучих, забележете, човешки елемент. Той е проучил грижливо. Той не му са спаднали отгоре някакси така, как, например, по мормоните, нали, падат текстовете с текста от Бога и те златните плочи там. Тоест, техният ангел ги записва и след това Бог си ги пребрал. Тоест, виждате, това, което ние имаме, е реално живо отношение и чисто човешки неща, свързани с Бога. Тоест, той грижливо проучи всичко от начало, казва. Наред да ти опиша и да освобождени Теофили, за да узнаеш твърдата основа на това учение, на което си се учил. Виждате Свещеното писание, колко е точно и човешко. Той изразява нещата такива, каквито са и евангелист Лука, предавайки ги по такъв начин, явно, че има неговия собствен почерк. Много ясно се различава почерка, да кажем, на другите евангелисти, или да кажем на евангелист Йоан, който пък е съвсем различен, съвсем друга посока. По друг начин разкрива същото това откровение от Духа. Тоест, виждате, църквата не е някаква магиосническа структура или нещо такова. Напротив, това е живия, реалният живот, отношенията между Бога и човека, между човека и човека. Така, и в тази връзка вече, за това, което ще ни разказва евангелист Лука, още нещо ще спомена само тази връзка. Също не стана дума за евангелист Йоан в първото си послание. Той пише за тази връзка, която съществува между историческите събития и това, което той пише, което ръцете ни са попипали. Тоест отново човешката страна, човешкия опит. И забележете нещо, което е изключително важно и което ние не си даваме сметка, но, например, аз съм спорил с протестанти, с атеисти, но т.е. протестанти са по друг начин мислят за нещата, че нашата връзка, която имаме от времето на появата на църквата, не е тя в пълнота, тя не е само духовна, както повечето при тях се приема, но и физическа. Ние имаме физическа връзка, които сме православни християни, до самия Исус Христос. Как? Чрез ръковъзлагането, чрез всеки един, чрез който се е кръщавал, чрез свещеника, ние физически, веригата не е прекъсната, разбирате ли? Това е пълнотата на отношенията. Именно по този начин по този начин, именно, когато ние се връщаме чрез този опит, който казвам, дори го имаме физически, ние стигаме и до Света Богородица. Когато говорим за Света Богородица, обикновено изникват много въпроси и то са свързани на чисто рационална основа. Значи, един от най-трудните въпроси, които човек се опитва винаги да се отговаря, това е за непорочното зачатие. След това за раждането на Исус Христос и оставането на Света Богородица Дева. И свързани, разбира се, с тези основни въпроси, други въпроси, които се задават. Например, последната глава, последният стих от първа глава на Евангелието Матей за познаването на този ефемизъм в Евангелието за сексуални отношения. Дали Йосиф е познал жена си след раждането на сина. Значи това са чисто рационални такива въпроси, които се задават. Един от най-трудните за отговор по рационален път. И тук вече правя една скоба, която трябва да е ясно за какво става дума. Тук е принципа на вярата. По рационален път никой нищо не може да докаже и всеки аргумент може да има точно обратен по силата си контролен. Тук е принципа на вярата. Принципа на вярата е изначален принцип. Тоест, той е преди разумните основания. Човек преди да твърди нещо, вярва, без да може да му докаже, че е прав. Иначе изпада в умопомрачение.
Тоест, ние всеки път, когато говорим, непосредствено сме убедени, че сме прави. Иначе не бихме говорили каквото и да е. Както в математиката, Да, именно. богословието за път да докажем теореми. Аз не знам тук да има една книжка мъничка, точно там да сягам този въпрос. Но това е интересен разговор на друга тема. Но само го казвам, че принципа на вярата е изначален. Тоест, тук можем винаги да се съмняваме, който има. Един китаец е научил Библията на език, но не е станал християнин. Тоест, виждате, външното знание само по себе си не дава това. И пак, преди стана дума за това, се връща към тази молитва. Тя е ключа към разбирането на свещеното писание. Значи, православното отношение за тълкование, за разбиране на свещеното писание е пълно противоположно на протестантското, на западното разбиране. Значи, там се започва от текста, и за голям съжаление по такъв начин е построено и православното богословие в факултет на Скопозмарната. Но това е друг разговор. Започва се от текста, за да може човек, разбирайки рационално за какво става дума, да се убеди, да го анализира, да се убеди, че е вярно, исторически да проследи как се случили нещата, за да повярва. И на третия етап идва вярата, и когато повярва вече, тогава идва църквата. Тоест, той създава църквата. Според тяхното разбиране, преди всичко, тук говоря за протестантната религия, църквата се ражда от Библията. Първо е Библията, след това е църквата. Нашето разбиране е точно обратно. Библия, т.е. църквата е тази, която определя какво е Библията. Тоест, още седи Ирней Лионски на времето казва, че църквата е могла да съществува без свещеното писание. Значи, свещеното писание е дар Божий, както казва свети Йоан Златоуст или Ориген, казваш на едно място, че бебешки разговор на Бога с човека. Тоест Бог слиза, както казва свети Йоан Златоуст, хваща човека за ръка, за да му помогне. Това е средство за да може човек да разбира за какво става дума, защото човека е стрина след грехопадението е паднал. И от тази гледна точка, връщайки се пак към тези неща и към наближаващия празник, именно което е един от големите празници на църквата, църквата говори и пее в този празник. Това е началото на спасението на човешкия род. Тоест, благовещението, благата вест, началото на спасението. За какво става дума? Става дума за това, че се случва нещо, което е умонепостижимо за човека, което надвишава всеки човешки разум, но същевременно и човек се опитва, човек е човек, се опитва да разбере за какво става дума. Тоест, тук се обърна внимание на един въпрос, може би малко избървам с него, но не знам доколко и как ще ни стигне времето за това, защото може много да говорим, но въпросът за Света Богородица често пъти провокиран не само с тези въпроси, за които ви говоря, че се поставят за отговор, но и с съвсем други неща, свързани днес с постоянното вътрешно, постоянен вътрешен разпад в човешката общност, в обществото. Значи, след грехопадението човек се отдалечава от Бога. След това и започва вражда между хората, едни с други, накрая човек е вражда със себе си. От тази гледна точка, този разпад, който имаме в обществото, е свързан и с отношенията между половете мъж, жена, за равноправие, какво и що е. И този въпрос в православната църква се решава именно и единствено само чрез разбиране на Света Богородица. Значи, Света Богородица е най-съвършеният човек след грехопадението, който се е родил в земята по естествен път. Няма друга такава личност, която да е стигнала такова съвършенство. Защо?
Защото, достигайки до такова съвършенство, тя дава възможност чрез собствения си такъв живот, именно за приемане в себе си на второто лице на Святата Троица. Тоест, тя става местилище, където Бог избира, като Бог избира, за да може да бъде спасен човек. И забележете, в православната църква, особено в иконографията, Света Богородица, извинявайте, значи в православната църква, да, чувате ли, извинявайте, ще... Добре. Добре. Съжалявам. В православната църква Света Богородица рядко е изобразявана в иконописта самостоятелно. Тя винаги е изобразявана с Исус Христос. Тоест, за разлика, да кажем, от херменевтическата практика, къде ще видите в статуи и в такива неща сама. И в православната църква има такива икони, но са много рядко. Основното, което е, тя е с Исус Христос. Тоест, това е основната функция, която тя е трябвало да има. Тя е свързана с раждането, с Рождеството. Тоест, в един момент това може да бъде прието като не на инструментална страна, т.е. тя като инструмент служи за спасението. Но въпреки това, въпреки дори такъв един поглед към нея, тя, за да стане такъв съсъд, тя е най-съвършеният човек, който се е родил на земята. И забележете, обаче тук има нещо много важно. Този диалог, който се води между Света Богородица и ангела. От Евангелието от евангелист Лука. Там ясно се говори за това, че Света Богородица когато идва ангела при нея, тя е в недоумение. Той и съобщава именно, че тя ще зачене, ще роди син и за нея това е безкрайна изненада. Но защо е изненадно същевременно, тя не е тя е очудена, но има нещо, което не е знано до края, ако можем така да го кажем. Какво е това? Значи в еврейската традиция, в еврейското разбиране, еврейските очаквания, целият Стар Завет, всяко еврейско семейство очаква от него, има Божията милост за това, това е стремежа към праведен живот, към правилно спазване на старозаветния закон. И от това е надеждата, че от всяко едно семейство, че от него може да се роди бъдещия Месия, бъдещия Спасител. Тоест и по обратен път, по обратна логика, едно семейство, което не имало деца, се е смятало за проклето от Бога, именно поради тази причина, че Бог не благоволи към него и той ще няма никакъв шанс да се роди Спасителя в това семейство. И именно Света Богородица, която е живяла в храма, според преданието, около храма, тя е била обучавана на всичко това, съответно тя е знаела за това очакване на еврейския народ. Същевременно тези очаквания на еврейския народ обаче са били малко по-различни от това, което се случва с нея. Месия, който очакват евреите, те не очакват той да е Бог. Те очакват да е човек, който в името на Бога ще му бъде дадена власт да благовести пред целия останал свят
за истините на откровението и след това по такъв начин да бъде спасен и самия еврейски народ. Света Богородица в този смисъл не е изненадана до края, когато ангела възвестява това. Но и затова, поради тази причина, очаквайки да е в семейство това да се случи, как ще се случи това, когато аз нямам отношение с мъж, не познавам мъж? Това недоумение, което тя има, вече ангела й казва и обяснява. Това ще стане по Божия план. Тоест, чрез Светия Дух. И тогава вече, когато ангела й казва това, се иска нейното съгласие, забележете. Света Богородица е могла и да откаже, теоретично. Тя е могла да откаже, могла да не повярва. Но Бог иска съгласието на човека и в нейно лице, нейното да, по-нататък вече църквата приема като началото на нашето спасение. Тя казва да, човекът казва да и фактически от тук нататък започва разказа за нашето спасение и всичко, което се случва с нея по-късно. Сега, по въпроса за непорочното зачатие, както казах преди малко, това е въпрос и принцип на вяра. Но същевременно рационалното човешко мислене не е феномен, не е явление само на нашето съвремие. Значи, църквата е запазила дори и това нещо в своята история и дори го е извела в празник. Колкото на пръв поглед да ни се струва невероятно. За какво става дума? Когато през 3 век преди Христа, евреите трябва да седна кратко от житията на празника, житиния разказ на празника на Юдеите. 5 век преди Христа евреите правят един превод на гръцки, старогръцки, на свещеното писание на Стария Завет. Един от преводачите му се налага да превежда книгата на пророк Исаия. И 7 глава 14 стих се казва, ето девицата, забележете членувано, хаалма на еврейски, членувано. Девицата ще зачене, ще роди син и ще му нарекат името Емануил. Един от преводачите, който превеждал този стих, много се усъмнил как това може да се случи. Това негово съмнение било толкова голямо, че той се спротивил вътрешно за това. Смятал, че има грешка в текста. Обаче през нощта във видение му се открива, че текстът е правилен, че трябва да го преведе както трябва и че той самия ще доживее да види това нещо, за което се съмнява, че ще се случи. Тази случка, която се случва с него, ние празнуваме Православната църква на празника Сретение. Тоест, Свети Симеон, този старец, фактически, според църковното предание, е именно съмняващия се преводач. И ето Бог как дава на човека, поради неговата слабост, въпреки съмненията му, да се убеди в това, което се случва. От тази гледна точка празника Сретение е до някъде, може да бъде празник на библеистите, защото става дума именно за този превод на свещеното писание. Така, по въпроса за съмненията, изобщото е един дълъг въпрос, но само ще ви споделя тук, защото всички ние, като хора, имаме проблеми, когато по един или по друг начин
трябва да решаваме някои неща за себе си, особено по отношение на истината на вярата. Тези съмнения се преодоляват на основата на духовния опит. Но когато човек е начало или по един или по друг начин, винаги може да се появят съмнения, както неговите собствени търсения, така вношения на дявола и т.н. Значи това е част от духовния опит и духовното израстване. Въпросът чисто човешките такива съмнения имаме разкрити на много места в Свещеното писание. Ще споделя само няколко, за които ви знаем. Например, апостол Петър, който върви по водата и се усъмнява и слиза долу във водата, търси Исус Христос да го хване. Пак апостол Петър, който се отказва от Исус Христос. Учениците на Исус Христос, които се разбягат, когато бил арестуван и изправен на съд. Всички се разбягат. Също светия апостол Тома, който иска да пита, да се сложи ръцете в раните му. Тоест той прави това, което ние по някой път правим детски. Тоест ние не сме много по-далеч. Тоест човешката страна винаги съществува, на съмнение, на отрицание. И вярата в много отношения се гради именно на съмненията. Човек едно съмнение преодолява и отива на по-висок праг, преодолява друго по рационален път, отива по-нагоре и така се качва по духовната столицата. Това съмнение е пряко свързано и с самата Света Богородица и с самия разказ за всичко това, което се случва. Значи, най-вече това е свързано с съпруга и Йосиф. Той е благочестив, самото име. Йосиф от еврейски означава благочестив. Той е известен благочестив човек и по Божия заповед, провидение, той трябва да я приеме. И той е изправен пред много голям проблем. Той вижда, че тя е бременна, но бременната не е точна дума. Когато използвам църквата много правилно е записала думата не празна, макар че в древните текстове, дори на очите на църковни отци се среща думата бременна. Може малко пояснение само. Защо църквата използва този ефемизъм в съвременен наш период, който не е празна? Защото бременна от бреме, от тежест. Да, а Света Богородица не в този смисъл тя не е тежест това, което носи в себе си. Затова църквата използва този ефемизъм именно. Тоест, Йосиф, той като човек се съмнява какво става. И като всеки един такъв човек, който е бил много възрастен, разбира се, той се чуди как да се спаси от положението. И си иска да избяга. Няма друг начин. Защо? Има два основни момента тук. Единият да го приемат обществото отвън, че той е този, който е причина да се роди детето. Другият е, ако каже, че не е той, тя следва да бъде пребита с камъни съответно еврейския закон. Тоест тя е бременна по незаконен начин. Тоест, виждате, това е било голяма дилема. Дори в иконографските сюжети има отразен този момент, как Йосиф стои така, гледа на страна за това какво се случва. Значи, виждате, църквата е много реалистична в тези неща, изразявайки, показвайки нещата такива, каквито са били. Да виждате съмнението и тук отново съществува. Но въпреки всичко, съмнението е преодолявано чрез вярата, т.е. Бог, чрез своя действията, чрез ангелите, показва истината и уверява колебаещия се човек, че това е негово дело. И забележете, въпреки слабостта си, обаче човекът все пак повярва, защото човек може да не повярва. Както ние днеска често правим. Бог да дава много знаци за много неща, но ние или не искаме да ги видим, или ги отминаваме по някакъв друг начин. Но ето, Свещеното писание в това е силно изразяйки реалността така каквато е.
показвайки, че въпреки съмненията, човекът на основа на вярата си приема тези дадени от Бога знаци. Така. В тази връзка обаче тук е много интересен момент, че неверието, което откриваме, например, в Симеон, не е било толкова неверие, което на отрицание, на отхвърляне. То е същото и с Йосиф. Повече, ако погледнем от психологическа гледна точка, това е съмнение в самия себе си. Не толкова по отношение на Бога, отколкото неверие в собственото разбиране на посланието, което има. И затова ние трябва да сме честни в този случай. Защото много е лесно за нас да приемем, да го обвиним едва ли не в неверие. В същия момент имаме, например, при Авраам, жертвоприношението на Исаак. Исаак единствен син, измолен от Бога. Пълен абсурд. Бог му обещава, че ще му даде потомство велико и същевременно иска от него жертва. Казва, ти трябва да го убиеш в моя име. Но тук има много един интересен, макар и протестантски автор, но той е философ Киркегор. Пише един текст със страх и трепет за пътя на Авраам до планината море, 2 дена. Библията го пуска само няколко стиха, където автор, разбира се, е свободно съчинение, но дълбоко психологическо. Авраам се пита, защо, Господи, как аз, ти, което съм обещал, какво трябва да направя, как трябва да трябва. Той в главата му се върти всичко, как трябва да принесе сина си в жертва. Голямо логическо противоречие. Абсурд, пълен абсурд. Противоречи на всяка логика. Но решението в края на края ще е Божие решение. Бог намира правилното решение. Тоест не е човекът, който може да реши до края, чрез своята логика тези да се. Ще имаме в книга Йов, но просто не искам да се отклоняваме по-нататък. И нещо сега тук, друго, което е важно също от тези текстове. Във връзка и потвърждение това, което ви казах до сега, текста в Евангелието в 33 стих се казва, а Йосиф и майка му се чудеха на казаното, тук става дума за думите на свети Симеон при срещата. Защото, вие знаете, текст ми, ако искате, мога да ви го прочита, който е изключително важен. Това са те наречените пророчески текстове. Ние имаме пророчески текстове в Стария Завет, но и в Новия Завет имаме текстове, които са изцяло пророчески от гледна точка на това, че те са дадени като стихове в поетичен вид, като химн, даже ние в църквата ги пеем. Сега отпускай своя раб, да идва думата според думата си, така. И се прочитат текста. Защо? Защото в Стария Завет, правят наскоро, но това са много важни неща. Пророческите видения, всичко това, което пророците виждат, не всеки път и самите те го разбират за какво става. Тоест, аз се опитвам по някой път да обясня на колеги, студенти, когато са напитали, защото говорихме преди малко, че откровението идва от вечността. В вечността няма минало и бъдеще, има само настояще. Бог пребивава изцяло в вечността. Минало, бъдещето, нататък са категории от времето и пространството. Бог, пребивайки в вечността, е оставил нещо и в човека, което в човека също пребивава вечността. Тоест има нещо неизменно в човека. Екклесиаст, 3 глава. Първа глава. Там се казва. И Бог вложи в сърцето на човек, на синовете човешки вечността улам. Тоест има нещо неизменно. И
пророците, тези, които са издигнали духовно, когато те са във връзка с Бога, когато те преминават през времето и пространство, образно казвам, трансцендират времето и пространство, те виждат неща, които в бъдещето, които не могат да обяснят с техния понятиен апарат. Значи апостол Павел също пише това, когато говори за трето небе, че човек на ум не може да му дойде да разбере това, което Бог е приготвил за човека. Тоест, представете си да кажем, макар че е нагледа аналогия, че ние имаме възможност да бъдем хиляда години напред в бъдещето, връщайки се тук, трябва да обясним за какво става дума. Какво ще правим? Ще обясняваме с нашия понятиен апарат, който имаме. Нещо подобно имаме и в пророчеството Стария Завет. Използват се аналогии, езика, доколкото е възможно, да бъде обяснено това, което се случва. И казвам това защо? Защото се потвърждават тези думи, които казах преди малко, че Йосиф и Света Богородица чудят на думите на Симеон, които казват. Защото те не могат да ги разберат реално за какво става дума. Света Богородица по-късно разбират за какво става дума, когато вече нещата се случват. И ето тук ще им предадат текста. Тогава имаше в Иерусалим един човек на име Симеон, и този човек беше праведен и благоговеен и чакаше отеката Израилева. И Дух Свети беше върху него. Него бе предсказано от Духа Светаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойдоха по вдъхновение в храма. И когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат на него обичая по закона, той го прегърна, благослови го и рече, този химн, за който говоря. Сега отпускаш твоя раб владико, според думата с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що се приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичностите и слава на твоя народ Израил. Тук е събрано цялото богословие на Стария Завет. Всичко това, което еврейският народ очаква и същевременно това, което има да се случи за напред. Това е даден един принципен поглед, цялостен поглед върху миналото и бъдещето. Но детайлите, подробностите стават в реалния живот, който Света Богородица по-късно изпитва, защото на друго място той казва, че сърцето ще бъде пронизано с меч и т.н. и т.н. Тоест, това е една велика среща между Божието обещание, човека, неверието на човека до някъде, кое съмнението, което има, и изпълнението на това Божие обещание. Ще ви преда няколко текста, ако ще отците на църквата, може би, колко време разполагам, казвайте, защото аз професионална деформация. Не е време. Ще ви преда няколко текста от отците на църквата, какво казват по тези въпроси, свързани с съмнението. Например, Свети Йоан Златоуст казва, не дейте да отивате отвъд текста. Не искайте нещо повече от това, което той казва. Защото Светия Дух е завършил всичко, което трябва по отношение на Света Богородица. Става въпрос за раждане. Дори когато ние, казвате, разглеждаме неща от естествения характер, от естествения живот, ние никога не можем напълно да ги разберем самите тях. А как искаме да разберем нещо, което идва от Бога? Тоест, виждате, още Свети Йоан Златоуст имал ясно съзнание и разбиране за тези неща, за които ние говорим. И тук отваряме една скоба, която е много важна. Днеска вие сте имате опит в системата на образование, която средните училища в висшите нататък. Масовата култура, която ни залива, тези псевдонаучни филми, които се въртят по телевизията от различни врагове на църквата, атеисти, всякакви такива неща, които се опитват да доказват Библията, какво е казала, дали е вярно едно, дали е вярно друго, кое може да се докаже, кое не може да се докаже. Значи, целият този подход
е изцяло в канавата на този метод, за който ви говорих преди това, от западното разбиране на Свещеното писание, на Библията, според който от нея се тръгва за обяснение на всичко. Това е и нещо, в което се е пяла Римокатолическата църква през времето на средновековието възраждане, когато се опитвала да обяснява естествените неща от Слънчевата система, там знаете всички тези неща, които са случили, и науката. Православното разбиране, православната църква, такива въпроси не са били поставени и никога не са поставени. Защо? Защото връщам се към това, което говорих преди малко, но с други думи. Православната църква и православната вяра не дава обяснение на въпроса как. А Свещеното писание и вярата дава отговор на въпроса защо. Тоест Свещеното писание ни дава въпроса защо е сътворен човека. Отговаря на въпроса защо е сътворен човек, защо е сътворен света, защо трябва да правим това или онова. А как е сътворен човека? И по какъв начин е сътворен, нека занимава науката. Това е науката, която трябва да даде този. И тези въпроси не трябва да се месят, защото става методологическо объркване. И виждате тук голямата разлика за мисленето на църквата. По-важното е не как е сътворен света, а това, че Бог стои зад сътворението на света. Бог стои зад всяко нещо, което се случва. Тоест, вярата в Бога, че Бог е зад всичко, е основното. А как е станало, какво е, що, това е тежка работа на човешкия ум, както се казва в Еклесиаст. Бог даде тези тежка задача на човеците да се упражняват в нея. Тоест, виждате колко много неща има, които ние трябва да се изясняваме за себе си. Тук правя една скоба, но това е изключително важно, защото днес сме заринати с научна, с квазинаучна, с популярна и всяка друга литература, с разни нечисти извори, които идват и замърсяват съзнанието на много хора. Хора, които без са подготвени, се оплитат в едно и в друго. Ако ние се познаваме вярата и видим, навлезем път на Бог, виждаме, че има невероятна логика за всичко. И обяснение на всичко, стига да искам да го потърся. Самото богослужение, ако се познаем богослужението, познаем всичко това, което вършим в храма, какъв е смисъл на това, което вършим там, ние ще разберем изключително много нещата. Ето виждате, затварям тази скоба, се връщам към Свети Йоан Златоуст, който още в древността има много ясно съзнание по тези въпроси. Така. Ами, добре. Аз мога да имам тук доста текстове на отците на църквата, мога да ви покажа още други неща, но както предлага отец Георги, да започнем, да не говоря само аз, да имате думата и вие, да зададете въпроси. Казвам ви, аз съм преподавател. Не очаквайте от мен да изясня всички въпроси или да давам окончателен отговор на каквото е. Това е един диалог и с каквото мога, ако бих могъл да отговоря на въпросите, ще ви отговоря. Ако не мога, ще ви кажа, съжалявам, тук просто не знам. И така, благодаря ви за вниманието до сега, дано не съм ви отечил и ако нещо, което съм казал, не е ясно или като имате някакъв въпрос. Цял месец чака да се зададе въпрос. Като спомена се става дума за човешкия елемент. И ми се струва, че е полезно да разширим малко повече, да разсъждаем малко повече върху това. Човешкия елемент. Свещеното писание, особено свещеното предание. И конкретно за Богородица. Чували сме всички една категория благочестиви жени, които казват Света Богородичка. Такъв термин в богословието няма. От благочестие. В
Пловдивско, там има един празник, Света Богородица, Златна ябълка. Украсява Богородица с златна. Има една българска поговорка, прекален светец и Богу ни е драг. Не знам точно какво означава тая поговорка и какво означава прекален светец, но тези неща като че ли малко така в тая категория навлизат. Всички ние казваме, Пресветая Богородица спаси нас. Всички ние знаем, че Богородица не може да ни спаси. Може да ни спаси нейния съд. Някак си навлязло като термин, прието, установено и ние се страхуваме да засягаме тая тема, съкъм да не ни за протестанти или еретици. Също така преблагословена, пресвята. На плаката бяха написали Пресвета Богородица и владиката го съкрати това. Когато идва Архангел Гавриил при Дева Мария, казва там Богородичната песен благословена си ти между жените, ние казваме преблагословена. Тоест, нека се постоянно имаме едно натягане, като че ли ставаме по-святи, като че ли тя така по-ще ни чуе, по-ще изпълни нашите молитви. Говорим за човешкия елемент. Докъде можем да стигаме? Символа на вярата се казва Дева Мария. По-късно вече, когато споровете човекородица, Христородица, тогава се установява термина Богородица, защото човекородица определено не е вярно, но се каже Христородица, както има в компромиса, Христос нали означава Месия, а Месия нали е Божия син, т.е. Така, 1876 година, на Първия Ватикански събор, католиците пак така прекалено благочестие въвеждат догмата за непорочното зачатие. Прекалено далеко стигат. Сега се чуят как да се откажат от този догмат, защото вече виждат, че е несъстоятелен, че руши цялото богословие. Сега ние няма да ги разрешим, тук не сме в Вселенски събор тия проблеми, но ми се струва, че така, за това сме се събрали да разсъждаваме човешкия елемент, поне за нас си да намерим вярното, точното, богословството. Така обявихме темата Света Богородица в Свещеното писание и предание. Значи източниците за Света Богородица в Свещеното писание, не Свещеното писание, т.е. апокрифното, апокрифните евангелия, Свещеното предание и Свещеното предание. Много трудна е границата, какъв е критерия, кое предание е свещено и кое не е свещено. Къде е границата? Защото има един опасен момент, когато се премине тази граница, Свети апостол Павел в първото послание Тимотея 4 глава говори там за едни бабешки баси, от които трябва да се пазим. От които ние някак всяко сме изгубили нашия духовен инстинкт да се пазим и в то прекалено благочестие като че ли малко преминаваме, каза, то лошо няма. То лошо няма, ама тези неща, които изредих, като че ли не са много добро. И това не е всъщност въпроса. Наскоро четох, това не е точно въпрос, но така, тема малко да го разглеждам. Наскоро четох, срещах някъде, на Запад, още преди да се разделят църквите, след това термина Богородица не се установява, не се използва, няма. Само на изток. Някак си това също е тема за радост. Също и това, което споменах, в символа на вярата ние имаме Дева Мария. И може би оттам, когато те по-схоластично са богословствали, са се спряли на този термин и това. Така, за тази посока, за тези граници човешкото в богословието, в църковния етос изобщо. Какво разсъждава много.
Благодаря за да кажем. Да, Аз мисля, че границата, критерий може да бъде богослужение. Богослужение. Защото давам пример. Много популярно сред нашите християни е примерно четивото сънищата на Света Богородица. Много популярно. Познавам жени, които почитат всеки ден и които не четат Евангелието. Но това тип четиво, ако знаеш нещо повече за него, ще кажеш, отсъства и в канона на Библията и в правилото на богослужение. Нали, закона на молитвата е закона на вярата. Древен текст, древно правило. И това искам да кажа по това повод. Критерия богослужението. Един от критериите. Аз доколкото виждам това въпрос към мен, излизаме малко от темата. Аз не съм в областта на литургиката и на догматиката, защото той са въпроси свързани предимно там. Но доколкото мога да разсъждавам и аз, тъй, че католици ходят на църква, но отец Стефан въпросът, който застегна според мен е повече пастърски въпрос, отколкото свързан реално с нещата, за които говоря в момента. И тук той е наясно за какво става. Значи той формално ми задава въпроса, той му е ясно. И въпросът според мен, който излипа пред него, не как аз ще му отговоря или вие сте чуете какво ще говоря, а как той трябва да се справи с него. И според мен тук е много важно именно да обърнем внимание на това, да се спрем на това, което и аз го казах преди малко, че идеята за свещено писание и свещено предание не е православна, късна е, ние сме вземали от римокатолиците. Значи, връщам се на това, което говорих преди. В древността е имал термин Библия. Термина Библия е събирателно понятие, което се става едва понятие като такова, каквото имам днес след реформацията, след появата на книгопечатането. Преди това ние имаме писание, свещено писание и забележете, писанието е на един късен етап, а преди него се говори за писанията. Древните отци на църквата, ранните отци на църквата, те пишат в множествено число писанията, а не писанието. Още по-отрано, както казахме, новозаветните книги не са били канонични книги. Те са били писани по конкретни поводи. Но как стават канонични? Връщам се на това. Именно, че църквата на основата на духовния опит, който има, т.е. на тази синергия, на това взаимоотношение между Бога и човека, защото свещените книги не са появили случайно. Макар че ние късно ги формираме, църквата късно в историята ги форматира и ги приема за свещени, но по Божи промисъл, защото Бог винаги действа и чрез човека и чрез историята, тези книги, които изразяват пълнотата на църквата, църквата ги разпознава и ги фиксира като канонични. Тоест, тя разпознава пълнотата. Но човешкият елемент, който е в тези книги, при всички случаи остава. И той не е съвършен. Да вземем книга Откровение, новозаветната книга Откровение. Тази книга е написана на най-лошия гръцки език, на който може да се представи. Значи, по отношение на авторството на другото е друг разговор. Но тя е спорна. Спорна, Свети Йоан Златоуст не цитира. Не цитирате други отци на църквата. Приемате на Запад по-лесно. Не източи по-разговор човек до към 7 век, да влезе в канона и да не влезе в канона. Тоест, вижте, тук въпросът опира
не само от някаква формална правилност, а и от гледна точка на това църквата, как това може да влияе на вярващите. Защото е много сложно. Взема да ви разказвам за нея, ще навлезе може би в малко друга проблематика, но може защото към не има скепсис по начало. Вие знаете, днеска в богослужението не се използва книга Откровение. Нямаме иконопис от книга Откровение. Само на Света гора, в манастирите то отвън, има изобразени сцени от книга Откровение. Но ние в православната църква нямаме... Моля? Атомната бомба. Да, участен в друг случай. Няма как да го... Тази книга и съответно казвам като пример за това колко проблеми и не било, църквата не приема така, ако изнашено изведнъж, няма външен критерий за истинност на нещо. Всичко се утвърждава и верифицира чрез духовния опит, чрез вярата. Тоест, чрез вярата на църквата се приела тази книга в крайна края да влезе в канона. Защото вярващите в края на края ще се разпознали своята истина и тя влиза в канона и приема. Тоест, вярата е тази вътрешния духовен опит на църквата, който засвидетелства истината на откровенията и затова ние имаме канона, а не обратния път, както го има протестантизма, който казва, че църквата се ражда от текста, от Библията. А тук при нас виждате, църквата е тази, която определя текста истински ли е, докъде и как да разчитаме на него. И тук е много важен другия момент, за който стана дума. Пак да повтаря мой доста, което говори. Имаме неканоничните книги. Те са продължение на този духовен опит, но не в пълнота там. Църквата, да, полезни са за употреба, ползват ги, но не до край. Богослужението се използват от други места, но не до край. И апокрифна жертва. И забележете тук нещо, което е много важно. От тази апокрифна литература в последствие се ражда и народностната литература. Тя се разпространява в различните народи. Тя се появява определената култура, църковната култура, православна и т.н. На основата на на това отдалечаване от откровението от истината се появяват фолклорни разкази, едно друго, приказки, дори ако искате какво ли. Тоест цялото многообразие на културата върви по една такава стълбица, като центъра, фокуса е суперличните книги. И по отношение на това, като отец тук се стегна, да, ще се послужа с думите на един голям православен учен, който почина преди години, Сергей Верицев. Той на едно място казва така: колкото православната църква или църквата сама по себе си е силна във вярата си и богословието си, толкова повече тя се оттърсва от всякакви битовизми, народностни вярвания и езически елементи. Колкото църквата ослабва в това нещо, толкова тя се паганизира. Тоест да влизат отново езически елементи и такива неща. Както днес в България. В България царства пълна, или айде не пълна, но огромна, въпиеща религиозна неграмотност. И много по-лесно е хората да им кажеш какви журналисти, всякакви тук хора идват. Спомня се до предаване преди години идваха за Възкресение Христово, да ме питат как се правят яйцата. И аз се казах с бъркан човек. Няма нищо общо с богословието, с бъркането. Казвам го той като пример, просто за какво става дума. Тоест, нас не е необходима неграмотност, елементарна грамотност. Оттам хората сами ще приемат. Но това е обща задача на всички, на вас като духовници и на нас като такива, които бърбори много. Честне
небе.